Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес мой гост е господин Геронтиев. Добре дошъл. Добре заварила. Не сме се виждали от много време, натрупаха се още много теми. Може би последната ни среща беше почти преди една година. Има много неща, за които да си говорим. Дали около видов ден става? Да. Все на празници, така да. Си ги избираме общо взето да има празници. Днес нашата среща предлагам да започне с едно писмо, което получихме от наш зрител. Винаги в предаването така с вас обръщаме повече внимание на зрителите. Имаше така едно писмо, което получихме преди доста време в електронната ни поща. Отне време да съберем така богата информация и доказателства по темата. Но ако искате да ви прочета първо писмото. Писмото е на нашият зрител Боримир Никушев, който ни пише. Много ни харесват предаванията на вашата телевизия, но позволете ми да изразя своето огорчение от използването на думата шоплук за означаване на шопския регион в предаването в фолклорните области на България. Този турцизъм не подхожда за обозначаване на регион, където най-малката част от населението е говорила на турски език. В турски език наставката лук означава изобилие от нещо. Така, шоплук означава изобилие от шопи, което е турцизъм и не би трябвало да се налага за означаване на шопско. Налагането на турцизми не е знание на чужд език или връщане към българските корени. Ще ни бъде по-приятно, ако се вземе предвид това разяснение и се замени шоплук с българската дума, например като шопско. С уважение, Боримир Никушев. Мара, преди да му обсъждаме писмото, аз ти предлагам да спазим традицията. Така като слушах това писмо, то е почти езиковецки анализ направен. Мисля, че е редно да го поздравиш с нещо много натурално шопско. Като по традиция първата песен да бъде поздрав. Да, поздрав за него. Поздравихме нашия зрител с една много хубава песен на Ана Мария, така можем да кажем прекрасно шопско изпълнение, но в отговор на него има ли право шоплук, турцизъм ли е, какво се случва с тази дума? Значи, виж какво, аз ти предлагам да не спорим, а както каза ти, така малко се поподготвихме по тая тема. Сега най-напред трябва да кажа, че той е абсолютно прав по отношение на това, което е забелязал. Наистина в това предаване, в тази поредица всъщност за фолклорните области, се употребява думата шоплук няколко пъти. Това наименование, да го кажем. Сега то е, там е показано, но дължа да кажа, че то е употребено не от кого да е, от Елена Стоен. Една от най-големите ни фолклористки и особено фолклорист, който е познавач на фолклорните диалекти в България. А и ние всъщност и за основа от нейната книга използваме за основа на създаването на тези рубрики всъщност. Значи, там тръгва всичко. Там, особено това изречение, за което говори Боримир, то е дословно употребено, но трябва все пак да забележим, че това, което той казва, го казва и Елена Стоен. Тя казва, че
Шоплух се употребява за цялата тази област средна западна България. Като разбира се, се употребява още Шопско. Шопски край. Шопски край. Както и той е казал в неговото писмо. Сега ще спомена, че и други фолклористи, и то говоря за фолклористи, класици, де се казва, също употребяват шоплука. Например, един от още по-старото поколение фолклорист Стоян Джуджев в едно много емблематично изследване, такова, което се нарича Остатъци от предхристиянска и предримска култура в балканския фолклор. И той дава пример от една област в Албания, една област в Босна и една област в Македония, значи на Балканския полуостров. В тези области има такива остатъци и посочва още шоплука, Родопите и Пирин от България. Шоплук, значи се връщаме още много-много години назад. Това искам да кажа. Това, в фолклористиката това наименование си върви както така, без да само една скоба да отворим, както сме говорили с тебе. Например, Пиренския край, различен от Македония, започва да се употребява след 9 септември, когато по закона на комунистическия интернационал не може вече да се говори въобще за Македония, а вече се разделя там на Пиренски и така натък, докато шоплука си върви, както се е тръгнал от край време в фолклористиката, така се върви и до днес. Например, Кауфман в едно по-ново изследване вече също говори за тази област, като я нарича шоплука. И той и употребява точно, когато пак прави сравнение за двогласното пеене в шоплука и в Пиренския край. Като отбелязва, че докато в шоплука двогласното пеене е познато само като женско, в Пирен е известно и като мъжко, и то в мъжко двогласно пеене, и то в едни по-нови времена. Дори той казва, че мъжкият двоглас в Пиренския край става популярен, особено през 50-те години, благодарение на мъжките групи от Банско и от Сандански. Сандански. И още нещо, вече още веднъж хванах тая дума при Кауфман, когато той каза, че в шоплука е записана една много характерна за този край песен «Жалба пише жална България». България. Сега ние за радост тази песен я имаме в изпълнение и в клипиране от Даниел и от Миля, нали така? Да, а тук само при нас е в изпълнение на Даниел, на Даниел Спасов. И освен това искам да кажа, че тази песен на времето е пееше Здравка Момчилова, майката на Валерия Момчилова. Така че ние можем да покажем изпълнението на Даниел на тази песен като клип. Можем естествено да чуем как я пееше Здравка. Ако решиш, можем да чуем как, тъй като Кауфман отбелява, че тази песен е характерна с това, че на тази мелодия се пеят много такива песни епически, които още се наричат сватовски и маркови песни. Така че тук, ако решиш, можеш да илюстрираш тази част с една такава пак песен от шоплука като общо понятие. Но иначе мога да се спори дали тя е шопска или е гралска, тъй като тук вече има такива едни спорове. Жалба пише, жална България, жалба пише до силна Русия, фала тебе, царе Александре. Хвала тебе, наше ясно слънце, я села назе дотървеш. Стига назе, турци сама, Чиле. Наше турци са мъчили мъжки, деца на мъж драг дигали, трудни жени с нож разпирали.
стари ора боситра не вършат, написали тая жална жалба. Писания с страфоте. Можем с право да кажем, че наименованието Шуплук го имало така доста и преди турското присъствие тук, турското робство, което е било, така че думата не идва, както самият зрител си мисли, че не идва. Сега те първа да. Така е наложена. Значи, гледай сега. Аз се съсетих и прочетох още веднъж една чудесна книга, която сигурно съм чел преди 30-на години, на една гравка, много известна фолклористка и етнографка, Елена Огнянова. Тя е от равнището и на Елена Стоян, и на другите ни големи фолклористи, и долу-горе и от това поколение. Тя написа една книга, където е фолклор, има етнография, която се нарича, не сме от сега, но има много интересно подзаглавие. Житейската философия на един шоп. И там, Елена, нарочно проверих, на няколко места тя употребява шуплук. Тя още не употребява шопско или шопи и така нататък, но шуплук. Даже самия герой на тази книга, Никола Поленски, тя го представя селянина от шуплука Никола Поленски. И вътре, в самата книга, например, на две места, тя говори как в шуплука младите хора много внимателно изслушват старите и никога не ги прекъсват. И след това казва, това важи само за натуралните шопи, за тези, които са пуснали дълбоки корени в плодородната земя на шуплука. Сега интересно е наблюдение в тая книга, че, например, когато Елена Огнянова цитира натурален разказ на самите шопи, това са шопи от село Раноцвет, Софийско тук, например, на едно място те казват, няма такъв като Никола, когато хвалят този Никола Поленски. Не само в нашето село, но и в цело Шопско. На друго място обаче, един човек разказва една легенда. Как Господ и светците тръгнали по земята да видят какво са сътворили. Одели, одели и стигнали у Шоплуко. Така че, дори в самото натурално местно население, те това нещо си го употребяват, тъй като тая книга Елена събира тия факти пак около 50-те години, когато се основава ТКС-та и това време. Сега, поне да стана дума за турско и за турска дума. Например, в речника на Найден Геров, който е издавам и думите са събирани още в края на 19-ти, не края, но през 19-ти век, след всяка дума в неговият речник, която е от гръцки или от турски, винаги има обозначение. Турско или гръцко. Mm-hmm. Тук, след думата шоплук, няма обозначение тя да е турска. Напротив, пише се, че това е съществително от мъжки род. И винаги след всяка дума, както е известно, Найден Геров дава пояснение. Тук пише така, шоплук. Страната, където живее шопето. Любен Каравелов прави една разходка, имена тук е през Софийско, и казва така, има едно такова изречение в неговия пътепис. София може спокойно да се нарече средоточие на шоплука. Това е Любен Каравелов. Идва от Чехия в края на 1879 година всъщност. Великият чех Константин Иречек, който проучва българите, българското и така нататък. Много е интересно, че той пристига тук октомври-ноември 79-та година и след няколко месеца, даже след месец мисля, в дневника си записва, разбрал, че този край, той е Софийско, се нарича Шопландия. И личи си, че е чужденец. Значи не шоплука, шоплънда. Обаче, след 5-6 месеца, пътува той вече тук е с този край и казват, пише така, в моята ненаписана география Радомир е
столицата на централния Шуплук. Тоест, като е ходил в Радомир, са му се похвалили, да, че те са столицата на Шуплука. Сега да не се обидят Перник. Така, не, и сега. Перник и Радомир, те си са Перник специално и Брезник. Те много държат да са кралово. Та самата, да, Елена, за която ти разказвам. Да, да, да. Сега другото, което бих искал тук да обърна внимание на това, което пише Иречек, е, че той слуша, освен какво се говори, той слуша много шопски песни. И когато слуша една шопска песен, епическа от Бистрица, казва: това население има много ум и дарби, които на пръв поглед не се забелязват. И ми се иска на това място, така, той 150 години се тиричих, да кажем, че фолклор ТВ много добре е забелязани ума и дарбите. Не знам дали ти си правила някаква така сметка, статистика, но от мен ми се струва, че този край, все едно как ще го наричаме, е много добре представен в нашата телевизия. Да, и в последните години аз не случайно и с певиците, които гостуват от този край в нашето предаване, казвам, че и последно време има така едно много сериозно присъствие, завръщане към тази и музика. От всички поколения ми се струва, че да, от всички поколения идват все по-млади, по-така можещи, хубави, да, певици, които представят много телевизията. Ярки, много ярки. Боряна Василева, Валерия Момчилова, Веселена Радева от старото поколение, Лиляна Галевска, Олга Борисова, Яница Герова. София в средното, да. Младежки ансамбъл Разметаница, разбира се, Ана Мария, да, която, с която започнахме, и още други и други. Се надяваме пък и през следващия сезон да имаме възможността да снимаме красиви неща от тази фулклорна област. Тъй, че сега вече ти, твоя работа е да избереш коя от тия всичките представителки, тъй като е много важно да се знае, че например Валерия и Боряна не са шопкини. Да. Те са гравки. Това е изключително важно да се знае. Те са от тази цялата област, Средна Северна България, която Елена Стоен каза, че общото и наименуване е Шуплук. Да. Но какви се чувстват те вече, това се знаят те. Тръгнала е Йова мома, нискитни ливади, китки да набере Йова и билки за здраве. Йове, Йове, малай моме, Йове, гълъбице. Тръгнала е Йова мома, нискитни ливади, китки да набере Йова и билки за здраве. Йове, Йове, малай моме, Йове, гълъбице. Вакли и овчарчета, китките и разграбая, капи да си кичат. Йове, Йове, малай моме, Йове, гълъбице. Срещнали я трима млади, вакли и овчарчета, китките и разграбая, капи да си кичат. Йове, Йове, малай моме, Йове, гълъбице. Втората част на предаването, така можем условно да кажем, че сме ги разделили на две, е посветено на една така пословица, която много често използваме и в предаването тук. Забелязал съм това. И коментираме. Може някой път без да я използваш, ми се струва, самите музиканти. Това не е случайно, Мария, ще си поговорим на тази любопитна тема. И така като се върнахме, общо взето се опитахме да представим някой, който сме използвали още в първия сезон на предаването. Връщаме се към Мария Кехайова, която е една от първите ни гостенки преди 8 години. И така и днес, в 2017, какво се случва. Пословицата е, да кажем, музикант къща не храни, или цигулар къща не храни. Да. При нас музикант къща не храни в повечето случаи. Тя поначало
Това се подразбира. Даже и певецка до такава степен е станала вече... Те не случайно употребяват толкова често музиканти и певици и всякакви. Тъй като... Значи, гледай се, Амаре. Цигулар къща не храни, ти добре забеляза широката употреба. Значи, цигулар къща не храни е от едни пословици, за които фолклористиката казва, че те представят различните категории в някогашната селска действителност. Категории. Сега забележи какви са категориите. Да, какви са. Значи едната категория е на селските труженици. Това са орача, овчара, така. Другата категория, казва фолклористиката, са селските музиканти. Тапанара, гайдаря, така. Забелязваш ли, че в самото категоризиране вече има известна доза презрение. Значи едните са селски труженици, те се трудят. А другите са селски музиканти. Лентяй. Аз поне забелязвам още тук някакъв оттенък на леко такова презрение. Светлана Захариева, така пак преди доста години, излезе една прекрасна книга, която се нарича «Сферачът в фолклорната култура». Тя казва, че презрението, което съдържа тази пословица «Цигулар къща не храни», идва от това, че цигулара, музиканта, дори певеца до известна степен, това е, тя го нарича, неаграрният тип съществуване. Значи това не е в... Живееш в аграрна обстановка, а си неаграрен тип. Тоест, това общество, тази обстановка теб те е отритнала. И то защо става това категоризиране? Защото се смята, че този човек, цигуларя, на него му липсва възможността да преживява от обществено престижен труд. Тоест, ако ореш и копаеш, ти преживяваш от обществено полезен труд. Ако свириш... Ако си музикант, значи ти преживяваш от обществено, как го казват, непрестижен. Не е престижно да си музикант, да. Оттам вече идва това нещо, се пренася, че всъщност музикант къщане, значи те от труп тръгват. Що не се занимава с обществено престижен? Ама вижте и как и в предаванията много пъти сме питали от нашите артисти, които са били тук, дали ще бъдат инструменталисти, певци, оркестри. Всеки казва, че повечето пъти, нали, че родителите всъщност са ги спирали от това, че не е престижно, не, че не е... Това ти казвам. Виж как сега от твоите предавания, аз затова се сетих, за да не бях сетил за Мария само. Значи това нещо, Мария, вече става норма на поведение. Да. Цигулар къща не храни, вече спира да е пословица в един момент. Това вече, значи, що ме е казано, това е така. И започва вече да се отразява върху самия живот. Сещам се за няколко примери, ще ти кажа. Значи, още това е средата на 19 век, Калофер. Никола Начов, който е написал два тома Калофер в миналото, разказва, че значи по това време той казва, е немислимо децата в Калофер да се учат да свирят на някакъв инструмент в училището. Ако това стане, то ще възмути не само църковното училище настоятелство, а всеки порядъчен човек. Музиката не е порядъчен. Щом се учи музика в училище, всеки порядъчен човек би се възмутил. Защото, казва той, това означава да превърнем това свещено място училище в кръчма и в кафене. И отива по-нататък. Той казва, че по-строгите бащи няма да позволят на техните синове да се учат да свирят на музикален инструмент даже извън училището. И има един страхотен финал. А камо ли това девица да стори? Боже, пази! И сега, Мария, като си помислим, че значи в един по-късен период ние свързваме училището, че оттам звънтят песни, да, свири да, се, да. Песни, училищните дворове, Кирил и Методи и така нататък. А виж в какви времена реални са съществували. Сега сещам се веднага след каква девица да го стори.
Значи, тук горе по същото време, това е, тя е родена в 1896 година, певицата Пена Грозева. Тя е от най-старото поколение певици. Значи, те е 5-6 годишна, това е началото, самото начало на 20 век. Баща и свири на тамбура. Спас Патовски, това е Дерманци и Луковицко. И това детенци, момиченци, слуша баща си и като го няма баща му, си има тамбурицата и това дето го е чувал, да. Баща си почва да си го дрънка. Между другото, Петко, не знам дали го разказа в твоето предаване, Петко Радев, но неговия баща ми е разказвал в неговото село, че Петко така е тръгнал с кларнета. Петко Радев, великия Петко Радев. Една вечер се връща бай Радио от Ниба и една комшийка му вика, а, че ти не си ли у вас? Тя вика, той вика, е как, цял ден бърта там, той вика, ами цял ден чувам, че свириш. Петко малкият вече му научил да е свирни. Същото нещо тази Пена Грозева. И една вечер майка и баща и седат на чердака лятно време, на хладинка така, почиват си и чуват някой свири на тамбура. И вика, разказала те, че вика, свири песента за Бялото и Черното море. Т.е. една песен, която много обичал да свири баща й. Слизат от чердака, отиват пена, детенци, такова маничко, дрънка на тамбура. И спадат ли в ужаса? Безкрайно се зарадвали. Те безкрайно се зарадвали. И баща й, зарадван, отива и от луковите купува една мандолина. Сега тук виж какво става. И в селото веднага тръгва приказка. Вика, Спас Патовски, той е човек, дал, вика, купил дъщер, на дъщеря си мандолина, колкото за 2 декара земя. Виж как мерят нещата. Няма значение, баща и се радва, майка и се радва, тя се дрънка, обаче почва да излиза навън на улицата, да си, на, знаеш, по селските къщи има една печ така. И като види майки, събират деца, моми, стари хора, интересно е, че Пена свири. Обаче по едно време майка е вече взела се преценява, вика, Пена, не излизай да свириш навън, защото няма да се ожениш. И наистина самата Пена Грозева разказва, че вика, знаеш колко хубави домове се разродих. Тръгне някоя момче да я иска и баща му вика, точно това, не е цигулар, къща не храни или музикант, но вика, абе, вика, какво ще се жениш за тая, бе? Тя не може, вика, той дед свири на тамбура, той на биолите и една бърканица не може да забърка, вика, ти стръгна да се жениш. И Пена Грозева покрай тая тамбура, аха, да остане такова. Обаче, добре, вика, че се е спасила. Учителът Цоко Грозев пък искал точно такава жена, като Пена Грозева. И си се оженил човека за Пена Грозева. Така че, ето, тук, нали, опровергаваме. Влиза вече в сила това. Скоро в един вестник аз успях да видя една снимка на Петър Дънов, който свири на цигулка пък. Снимка и то на стари години, да, мара, да, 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 с брадата. Да. Даже сега ще се опитаме да я покажем и на нашите зрители. Много, много интересна, да, в интернет. Да. Сега, учителят, виж какво става. Да. Това е много хубаво сети за него. В една книга за него той разказа, че всъщност той започва да свири на цигулка още като дете. Но казва той, учителят Дънов, това, вика, не гледаха с добро около околните, вика, те ми казаха, че цигулката е циганска работа.
И още повече, те направо си му казвали, цигулар къща не храни. Но вика, аз продължавах да си свиря. И както се вижда от тази снимка, той явно се е свирил дори до децовика, до дълги години. До последно. Ще дам пример вече с един голям български композитор, Димитър Петков. Очудващо при него е, че той е роден в царството на Орфей, както се казва, Родопите. Роден е в Устово, ако не се лъжи, в Смолянско. И е нормално от малък да потъне в тази атмосфера, само че не свири на гайда, да речем, да пее такова, свири на флейта, на такива инструменти, но свири с огромен мерак, участва в оркестри, в хорчета, тръгва човека да става музикант. Околните му тия родопчани, за мое голямо очудване го казвам, точно това му казват. Димитре ли, Митко ли, Мите ли, как цигулар къща не храни. Завършва гимназия в Пловдив и го карат да отиде да учи нещо сериозно. Химия завършва. Завършва се 5 години химия човека, става си един прекрасен учител по химия, обича си химията. С музиката не спира обаче. И на 30 години, явно когато се е взел живота в своя ръце, вече отива, записва за музикалната академия и се става един от големите, мога да кажа, български композитори. Поне свещам се за тия 2 декара ниви. Когато се прави първия събор на Мита Стойчева, с песните на Мита Стойчева в нейното село Съединение, отива там Илия Пехливанов, един много сериозен такъв изследовател, който много сериозно се занимава с фолклора, и среща там един човек, който се казва Петър Чуталбашев. 90 годишен човек, Маре. И покрай Мита там, покрай нейното честване, разбира се, се сеща, че някога за една сватба, като младо момче, той пее на една сватба и той е една от хубавите песни за извеждане на булката. И Мита го чува, тя е известна певица, тук в радиото и така. И го вика, вкарва го в една стая и вика, еми изпеваш ти някоя песен. Той изпева още едно, две, три. И там баща му на този Петър, и той, тя го среща, баща му и му казва, това момче може да стане певец. И бащата моментално реагира и казва точно пословицата. Цигулар къща не храни. Купил съм от 2 ниви да отива и да оре. Ужас. Видяхме как стават нещата в живота, а в песните какво се случва? Сега, какво разказват много пъти те? Съм се задавал въпроса и покрай тая пословица, и покрай някои други, дали пословиците, защото има много песни, в които има пословици. Питал съм се дали пословицата е употребена за песента или е имала в песента и е извадена там. Например, има една много популярна песен, особено един мой братовчет много обичаше да я пее така. Моята майка ми е казала покойната, че баща ми също много обичал тази песен. Тя се казва за Шанко, Шанко се бонка за люби. Сега, те са любили, както много често става в песните, мисля, че в живота може би става. Любили са 9 години, накрая не са взели. Сега, едната причина е, че бомка си залюбила някакъв друг. Обаче има една друга, един вариант на тази песен, в който Шанко, бомка не взима Шанко, защото бомкината стара майчица казала на бомка, Шанко е бомкият цигулар. По сватби ходи да свири, цигулар къща не прави, цигулар деца не храни. И това всъщност разваля. Значи, казвам ти една песен, в която пословицата е измислена, употребена в едно крайно. Но, както говорихме с тебе в началото, всъщност цигулар къща не храни добива така един много универсален характер. Например, аз не знам дали има записана тук, но в сборника, който е направила Дарина, има една песен от Тракия, естествено, как Станка иска Иван. Обаче майка и не дава, защото свири на кавал. И тя му, Иван ще отива в Цариград да продава в чарче, да продава в цевия, пита какво да му купи. И тя вика, на белило червило, на тебе си купи един кавал, вика. Специално направен. И като се върне да свири на тоя, да засвири, и майка и да пита, кой свири на този кавал. Тя да й каже, мамо, свири Иван, моето ливе, дете има не даде, защото
е беден да. Сиромах и така и тя вика, мама, вика, защо му е, вика, богатство? Като е тъс хубост на него и тия медни кавали. Има една песен, подобна в Добруджа, където Рада пък иска Никола, че то свири на кавал, обаче майка и казва, Радо, вика, не взимай Никола. А Никола, вика, е кавалджи. Вземи си, мама, вика, чивчия. Тоест да се вземе човек орач, не който свири да. На кавалите. Такива песни има... Няма ли компромисен вариант някъде да се намери? Значи, има компромисен вариант, той е подсказан в една такава родопска песен. Те в родопчаните долу горе намират винаги варианта. Но да речем, има една коприщенска, където коприщенката си го иска него, защото майка иска да я жени за Дилгерен, за Златар, за такъв, за нещо, тя нищо. Тя си иска той, защото вика, той ще свири, аз ще играм. Вкъщи дина, той ще свири, тя ще играе. Ще им бъде весело. Шуткината пък иска да се вземе такъв човек, свирджия също, свирджия го наричате. Он по сватби че оди и мене с него че води. Тя ще ходи по сватби с него. А тази, която ти казвам, родовчанката, тя прави това, което, за което ти говориш. Тя пък, виж как направила, метнала мерак на един, който, на един терзия, който свири на, на тамбура. Значи, това е човек, който се прехранва като терзия да. И който, който може да се свири на тамбура. Сега фолклористиката е изброила безброй примери, където това, за което ти ме питаш, е възможно.